на всички. И от мен много се радвам, че всички сте при нас и ми сте нагласили тази вечер. Тези материали, които ще видите, имате в комплектите, които сме приготвили за вас, така че аз няма да бъда много подробен. Искам да ви обърна внимание на някои водещи елементи, някои модели от гамата на LG, които за тази година ще бъдат акцента за нашата фирма и на които ние много държим като разработки. На първо място искам да спомена, че наистина ще имате тази вече възможността да видите на живо първия 3D LCD телевизор на LG за българския пазар. Това е мостен модел, който е пристигнал специално за събитието и който ще бъде наличен за продажби от месец май. Това, което искам да ви обърна внимание, съвсем накратко е за разликите в LCD технологията. Много се говори за това какво е LCD, какво е LED технология, колко видове е LCD, LED модели, какви технологии се предлагат. Бих искал да отбележа, че традиционната и най-разпространена Edge технология, LED технология, която може да познаете по относително ниската цена, предлага вариант на изображението, при който диодите са разположени по краищата на екрана. Естествено, това е един относителен компромис с качеството на картината и затова може да се каже, че LG има едно доста сериозно постижение по отношение на доразработването на тази технология, като предлага така локално управление на диодното осветление, така светлото изгасване на екрана и по този начин естествено картината добива така коренно различно измерение и много по-добър. Много по-добро вид, много по-добро изживяване предлага на хората. И най-новата генерация Full LED Slim. Искам да обърна внимание, че тук става въпрос за една много така съвършена комбинация между всички познати технологии, като аз държа да отбележа, че това е технология на LG, която предлага несравнимо по-добро качество, като в случая не се прави компромис с екрана на телевизора. Напротив, той става много по-тънък и много по-подходящ за всякакви помещения и за всички домове. Ще видите на следващия слайд, че тази технология позволява телевизора да има несравнимо по-тънък спрямо останалите. Тази технология, за която ви говоря, става въпрос за едно специален интегриран оптичен пласт, който е вкаран в екрана на телевизора, който позволява 1200 елемента да бъдат разположени в екрана. Говорим вече за много сериозни постижения, подчиняя характеристиките на самите телевизори, за по-пълно изживяване, абсолютно повишения контраст, опресняването, което достига вече от 100 до 200 и до 400 Hz, като до 400 Hz мога да кажа, че ще бъдат налични моделите след средата на годината. Естествено спорт контрола, за който малко по-късно ще стане дума, става въпрос за локално управление на всички точки на екрана, което прави картината значително по-чиста, естествено от цветовете по-наситени. Пестенето на енергия, което е немаловажен елемент, въпреки че някои хора смятат, че телевизорите са нисък консуматор, какво е натарен консуматор на енергия, това не е така, ще се убедите след малко. И естествено дизайна, на който ние много държим и който ви може да се убедите. Така че имаме перфектна картина, имаме екологичност и slim дизайн. Това са трите основни елемента, в които нашата компания се концентрира в разработката на своите продукти. Естествено, като резултат се получава така, че рамката на телевизора са изключително малки размери, 8,5 мм и съответно опресняването, за което става въпрос. Много се говори за това опресняване, за това картината как да бъде по-чиста, да няма размазване на образите при бързо движещи предмети и така нататък. Това, което може да се каже в случая, че благодарение на развитието на компютърните и електронните технологии, на практика е възможно да се достигне до 400 Hz опресняване, което автоматично прави невидимо за окото от всякакви размазвания по екрана и това води до това, че на практика хората, гледайки телевизия,
се наслаждават на перфектна картина. Много важен елемент, свързан с консумацията на енергия. Както виждате, това показва приблизително колко харчи един средно телевизор с тъдатен екран в рамките на, кажем, на своята работа. За през 2009 година LED телевизори са достигнали, да кажем, нормална консумация в рамките от 20%. За 2010 вече може да се каже, че доста сериозно намаление има на консумацията на енергия в рамките на 100 вата, което е много бързо, горе-долу на половината спрямо моделите, използвани през миналата година. И съответно, като всяка компания с грижа за околната среда, ние смятаме, че това допринася до голяма степен за това да се щади природата и да не се хабят излишно ресурси. Това е абсолютно възможност и компаниите да влагат съответните технологии в своите модели. Аз слушах, господин Иванов, вие казвате, че тези телевизори така са едни от най-зелените. Какво ще рече това? Най-зелените, това не са червени, в никакъв случай. Да, от една страна сте прав. Да, най-зелените. Както казахме, много е важно хората обръщат внимание на грижата за опазване на околната среда и затова аз всъщност сега нагледно може да демонстрираме начина, по който телевизора променя своите характеристики, използвайки така, различните настройки на картината. Значи... Не, настройките ще ви питам, защото аз, вие като си взема телевизор, освен за окраса, не знам как да го използвам. Нали? Вие сам, не обичате да се гледате на екран, да. Знам, за пускане, за спиране, така. За увеличаване, за рамане, това общо. След като пуснеме червенщото ли или зеленщото? Да. Значи, обърнете внимание, става въпрос за економия на енергия при минималната само секунда. Аз също може да пристигне енергия, така е. Сколко ще ни падне разхода на тока на месец? 2,40 на денонощие. Е, не е малко. При 3,20 за предишното. Не е малко. Така, ето, обърнете внимание как се променя осветеността на екрана, зависимост от... И изключване на дисплея 3 секунди става въпрос за случаите, когато слушате музика, не е необходимо екрана на телевизора да работи, само натискане на копчета, дисплея съответно се включва и телевизора съответно преминава в същия режим. Господин Рашков, да вземем ли? Да погледнем малко 3D. 3D, 4, 5. Има ли някой желание? Ние. Я да гледам, значи пчелца, нали така, господин Иванов? Не, за вас може и без вие. Аз от 3D нагоре гледам. Аз от 3D нагоре гледам. Точно поради заради съдържанието, ще ви демонстрираме така, съдържание, 3D съдържание, за да може да видите вие за какво става въпрос.